Усещаш го, нали? Не го наричаш още с име. Не му даваш форма. Но го усещаш. Онова стягане, което не е страх, не е гняв, а е нещо по-неудобно, по-дълбоко, по-живо усещане, че ако останеш така още малко, ще се случи нещо. Не навън, а вътре. Това е моментът, в който хората обикновенно бягат, разсейват се, оглушават се, пълнят си главите с шум, защото това усещане, това напрежение не иска да бъде игнорирано. Той иска движение. Досега болката беше тежка. Стоеше, притискаше. Сега тя се е превърнала в нещо друго. Сега тя се движи. Може би го усещаш в челостта си, когато стискаш зъби без причина. Може би в раменете, които вече не падат, а стоят вдигнати, готови всеки момент да поемат удар. Може би в начина, в който вече не може да седиш дълго на едно място, без да усещаш, че губиш нещо, че прахосваш нещо. Това не е нетърпение. Това е напрежение. Натискът беше външен. Напрежението е вътрешно. Натискът те смачка до точка. Напрежението те държи опънат. Като тетива, като жица под ток, като нещо, което още не се е скъсало, но вече не е спокойно. И тук идва частта, която малко хора признават. Това напрежение не е приятно. Не е мотивация, не е вдъхновение. То е неудобно. То те прави рязък. То те кара да забелязваш колко бавно се движат другите. Колко безцелно говорят. Колко спокойно приемат нещата, които на теб вече ти звучат като обида. И започваш да разбираш нещо опасно. Че хората, които те оставиха, хората, които те подцениха, те не те нараниха най-много с това, че си тръгнаха, а с това, че са те държали толкова дълго в живот, който беше твърде малък за това, което си можел да станеш. Това е момента, в който болката спира да бъде спомен и започва да бъде нещо като гориво. Не я използваш още. Просто я усещаш. Като резервоар, който е пълен до ръба. Като двигател, който работи на празен ход и тресе цялото тяло, защото още не се включил на скорост. И това те прави опасен. Не за другите, за стария ти живот. Започваш да се ядосваш на неща, които преди си търпял, на компромиси, които си наричал зрялост.
на умора, която си бъркал с спокойствие. Сега знаеш разликата. Умората притъпява, напрежението изостря. И ако си честен със себе си, а ти вече нямаш причина да не бъдеш, ще признаеш, че част от теб се радва на това. Радва се, че вече не си мек, че вече не се разливаш, че не се обясняваш. Радва се, че нещо вътре в теб е спряло да търси одобрение и е започнало да търси изход. Но тук има капан. Повечето хора бъркат напрежението с посока и избухват. Горят хаотично. Изпускат всичко наведнъж и после остават празни. Ти няма да направиш това. Ти няма да изпускаш напрежението. Ти ще го задържиш. Ще го носиш със себе си в походката, в гласа, в начина на по който слушаш и не отговаряш веднага. Напрежението не е освобождаване. То е за насочване. И още не си готов да го насочиш. Затова за сега просто го признай. Признай, че не си спокоен. Че не си над нещата. Че не си приключил. И това е добре. Защото спокойствието идва след движението. Не преди него. Ти още не си тръгнал. Те ще го усетят. Не защото си им казал нещо, а защото си спрял да се обясняваш. Ще го усетят в паузите ти. В това, че вече не бързаш. В това, че не запълваш тишината. Напрежението се усеща. То е присъствие без шум. И ако сега се питаш, добре, и какво правя с това? Отговорът още не идва. Не защото няма отговор, а защото още не си готов да го чуеш. Първо трябва да издържиш напрежението, без да го убиваш, без да го притъпяваш, без да го разреждаш с оправдания. Това е тренировката. Да стоиш в това състояние, да го носиш, да не бягаш. Защото това, което идва след напрежението, не е срив. Това, което идва след напрежението, е импулс.